Строително-монтажните работи ще се изпълняват през нощта в началото на седмицата, дните понеделник, вторник и сряда, когато трафикът не е много интензивен в сравнение с края на работната седмица и през почивните дни. През нощта трафикът ще се пренасочва по обходни маршрути в зависимост от това за къде пътувате, които може да проверите на сайта на Агенция Пътна инфраструктура. Изграждането на пешеходния надлез започна в началото на юни. Срокът за изпълнение на строителните дейности е 45 дни. Строително-монтажните работи са на стойност над 268 000 лева без ДДС. Надлезът ще е с два асансьора и ще бъде на мястото на пешеходната пътека при кръстовището за село Атия, с което ще се осигури безконфликтно и безопасно пресичане на пътното платно от всички пешеходци. Районът влезе в черната статистика на пътищата, след като на 20 ноември миналата година джип прегази 16-годишно момче на пешеходната пътека. Ученикът загина, а 59-годишният шофьор беше освободен.